Добър ден, уважаеми зрители на Национална телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Райчевски с предаването «Прокудени от башен край». Постоянна тема на нашето предаване е отнетото българско землище и съдбата на стотиците хиляди български бежанци, които са били принудени на сила да напуснат своите родни места и след това те и техните потомци десетилетия наред да страдат в тежката бежанска орес. В началото на всяко наше предаване ние напомняме за отнетото българско землище. Ще го направим и днес, макар и съвсем бегло, за да се знае и помни от всички ни, да не се забравя и най-вече от младите хора на България. Започваме нашия разказ винаги от Северна Добруджа, люлката на Спарухова България. Говорим за земите на запад по Влашката земя, на юг от река Дунава при Българска Морава. Отиваме на запад, чак до Албанските планини, за западните покрайнини, ще става дума в нашите предавания, за българите от Вардарска Македония, Егейска Македония, за Западна Тракия или Беломорието. Разбира се, най-драматични са разказите ни, когато говорим за онази Тракия, която беше разорена 13-та година, или Източна Тракия и част от Западна Тракия, където българите бяха прогонени с огън и меч, както се казва, или беше извършен геноцид над българското население в Тракия. Една година след тракийските българи, източно-тракийските българи, принудително бяха изселени от родните места и малоазийските българи, няколко десетки български села, преселени първоначално в Беломорския бряг, след това изгонени оттам по силата на Ньойския договор. В предаванията ни ще става въпроси за други места, къде са живяли българи, къде или са останали извън пределите на българската държава родните им огнища, където са се родили патриоти български, борили се за освобождението на България и за обединението й. Днешното предаване е посветено на 100 годишнината от позорния Ньойски договор. Ще стане дума и в него и същевременно и за Дена на независимостта, с което всъщност всеко наше предаване на телевизия, Национална телевизия СКАТ, пък и други медии обикновено започват, не пропускат да отбележат. Ще има доста репортажи от този национален празник, денът, който България получава своята пълна независимост, защото знаем, че след освобождението идва позорния Берлински конгрес, разкъсва България, правим опит за обединение, но успяваме да обединим само Източна Румелия и Княжество България. Имаме и Лидненско-Преображенско въстание с цел за освобождение и обединение на Македония и Одринско. След това имаме Балкански войни, Първа световна война, отново с тази цел, завършила за жалост с катастрофалния Ньойски договор. Или имаме две големи дати след освобождението, това са Сръбско-българската война, Съединението и Сръбско-българската война. Всъщност те са свързани, защото Сръбско-българската война се води за да се защити Съединението, извършено от княз Александър I Батенберг. И другата голяма дата, Дена независимостта, днешния ден, 22 септември. Тъжното от всичко това е, на този радостен ден, че вървейки, пътувайки насам към студиото, на много малко прозорци и учреждение видях да виси националния флаг, както обикновено се отбелязва празници, както обикновено се отбелязват не само национални празници и бележите дати, дано стане и това традиция наша, както всички цивилизовани народи, всички европейски народи, за които ние, нали, така говорим с респект, че са по-заможни, по-напредначиви в някои отношения, но там в тяхните национални празници масово се извисяват националните ни флагови. Време е да се получим, може би, въпреки че ние имаме достатъчно основание да бъдем горди българи. Много сме дали на света, много сме положили и кръв, и усилия за нашето обединение, но не бива да бъдем толкова скромни, айде да не го нарека по друг начин, когато е време да го покажем на света, да показваме и това. С това ще завърша така във видението. Искам да отговоря и да се извиня на нашите зрители. Това е първото ни предаване на живо след лятните отпуски.
Имаме много писма събрани, няма да мога на всички да отговоря, но ще се постараем с моя гост Димитър Шалапатов. Добър ден, добър ден. Господин Шалапатов. Поне на 4-5 от тях ще отговорим и няколко от снимките изпратени ще покажем. Другите ще оставя за последващите предаване, да мога да има някаква пропорционалност. Конкретната тема на това предаване е новия сборник Тракия, том 9, и затова съм заглавил предаването ни Тракийския въпрос в сборник Тракия, том 9, и той е посветен изцяло вече на 100 годишната от Ньойския договор, и с това започва, плюс една великолепна изложба, за която ще говори Димитър Шалапатов, която всъщност нямаше да има основание да я правим, ако не беше позорния Ньойски договор, откъснал хубавото Беломоре от България. Преди това аз ще помоля господин Шалапатов заедно да отговорим на нашите зрители, които до сега сме получили няколко писма. Най-така дълго време чака госпожа Стоя Янчева, тя от Бургас. Пиши ни: председател съм на пенсионерския клуб Пристанище Бургас. В нашата дейност много важни, но място е отделено на тракийската памет. Като хора от един тракийски град, като Бургас, с родови корени в героична Странджа, много от мероприятията ни са свързани с историята на Бургас и тракийските българи. И по време на Илинденско-Преображенското въстание. 20-дневната ни мероприятие, свързани с 116-годишнината от Гиричното Преображенско въстание, включват и избряват. Малко са закъснени, но сега дойде време да ги кажем. Посетихме и Ивайловградското село Гогутка. Тракийската поетеса Елена Великова е написала стихотворение, посветено на историята на това героично село, което ние подарихме на жителите на Гогутка, заедно с извезена икона Света Богородица. На Петрова нива участвахме в концерт, присъствахме на конференцията. Най-интересна за нас беше копието от знамето на въстанието. И на 6 август организирахме концерт с Пентакъл в деня спомени от въстанието 1903 година по Отанслов. Преображение Господне, Странджа 1903. Покажете първата група снимки. Все пак те са заснели част от тези събития и обещах да им ги покажа. Ето иконата, везаната, която подаряват на село Гогутка. Следващата по-бързо. Една след друга снимки покажете. Ето ги тук пред Пиливун. Това е църквата в Пиливун. Паметник капитан Петко Вода в Пиливун. В Пиливун. Точно да. Така. Следващата покажете. Това е знамето. Следващата. Следващата. Хора. Тракийския хор. Така. Следващото нещо, което искам да покажем от писмата, събитията, които са до края на септември изпратени от тракийската, от тракийци в София. Значи, предстои, предвидено е тържествена литургия в църквата Свети Константин Елена в град Одрин по случай 150 годишнината от построяването на тази църква като православен храм в град Одрин, посещавана и обслужваща много на времето, преди да бъдат прокудени българите оттам. Представяне на творби на участници в пленера на български и турски живописи под наслов, има много интересен наслов на този пленер, съхранените български паметници в Одринско. Нещо за... Ти познаваш добре тази църква, ако искаш да добавиш. Ще кажа, искам да спомня и за село Гогутка. Да. Това село е старото име Арнаут-Кьой, което, нали, те са пропуснали да кажат, 13-та година е дало над 100 жертви в тази заполучна за нас трагична година, когато турците правят геноцид над българите. Затова само иска да кажа, че бяхме пропуснали, че това беше село Гогутка, което е старото име Арнаут-Кьой. А за Одрин, сега какво искам да кажа? 150 годишната от църквата Свети Константин Елена. Малко по-широко ще поговоря по темата. Тъй като тази църква преди 10 години беше в руини. Точно 11 години. Точно преди 11 години бе установена от българската държава. Една
българска духовна територия, а не само там и духовна, и територия на българщината в град Одрин, където дълги векове са живели българи и 1869 година са направили тази църква. Но какво продиктува построяването на тази църква? Продиктува, че българите нямат църква, те са общи с гъркоманите, гърци или гъркоманите, в Одрин, общо и се служи на гръцки език. И всъщност, нашите българи в тази община Кирхшене решават да си построят тази църква. И правят една чудесна, голяма, страхотна църква, която е най-голяма, по-голямата от другата църква, Свети Георги в Одрин. И обаче местният гръцки нали, владика пречи на освещаването. Обаче нашите братя българи тогава, те са и в мнозинството си в Одрин, решават да се една хитрена как да осветят църквата, като канят. Аз мисля, че съм казал друг път това нещо, но нека да го знаят, че по какъв начин ние сме успели и да осветим тази църква. И за какво е правим? Правим е да се служи на български език. Поканят българи от Любимец, Хибипчево тогавашно, от Мустафа Паша, от Лозенград. Канят българи и то с брадви, мъже, които идват тук, над 200 души идват. И всъщност по този начин вече гъркомани се страхуват да попръчат. Макар че и църквата е осветена. Осветена 1869 година. Хрумна ми нещо, като слушам този твой разказ. Защото чух така недоволство изказано от наши тракийски приятели, че по една и друга причина не се служил на гръцки, на български вътре. Понякога път се налагал местния владика на гръцки. Ако те участват... Да, именно точно това ще кажа. Да. Сега на 29-ти. Това е на 29-ти честването на 150 годишната от църквата. И то въглавявано от нашето генерално консул, начало с консула Васил Вълчев и вице-консулката, които наистина са страхотни българи, които са отдали изцяло на защита на българщината в този град, са често под тяхния патронаж. Колкото разбрах, че министър на културата ще присъства на 29-ти. Но, точно вие казвате, българите казват, защо се пее на гръцки език? Това има предистория, после може би и за това ще кажа. Но пее се на гръцки език защо? Защото Вартоломей, който... те мразят българите. Който пречи за... иска да се премахне паметника на Антим Първи, който в църквата се... първият наш български ейзарх, иска да се премахне от двора на църквата. И добре, че ние на времето си го осветихме с присъствието на Одринския валия и всъщност всичко е законно, няма повод формален, защото тя е и схизмата отменена вече. Няма защо да искат, но те се нагласят, че това е по този начин е българска, нали, това е българска църква. И ние как да докажем, че е българската? Правили сме и ние. Но какво става? Те канят, най-напред той назначи одрински митрополит, грък, който не знае български език, който идва с свещеници от съседна Гърция, пеят на гръцки език. Но какво прави и друго? Кани гърците, или всъщност гъркоманите, от те селата около съседна нали, граница, тя, която е наблизо, са от български происход. Макар че някои, че се забрави български език и така нататък, кани и те идват. Идват и стоят в църквата. А какво правим ние? Ние искаме да се служи на български език и огненно, може би, един или два автобуса хора седят, най-вече от Хасково и от Свиленград, а другите хора, някъде около 15-20 автобуса хора минават. Идват, поглеждат, палят свещи, даже други това не правят понякога и отиват на пазари и така нататък. Затова аз ги приканвам. Нека ние да си изпълниме нашите християнски задължения. Да като дойдем в двор, да напълним двора на църквата. Да напълним, не само да се палят свещи, да седат да и да пеят. Църквата. Да пеем на български, когато се пее хора. Защото ние имаме и хорове сме водили, които пеят на български. А хора мълчи да там, значи. Да, то пеят си на български, на гръцки, но се пее на български. Тогава те няма да посмеят да искат нищо повече. Аз приканвам. Всъщност, ние, нашите българи не са виновни, може би ръководителите, че не го предвиждат това нещо, че трябва да се седи, да се отдаде тази почет. До 11 часа, докато свърши църковната служба, ние трябва да сме там. Ние трябва да създаваме, защото нашите предци
са отдали от хляба си. Всъщност събират се толкова много средства. Абе, са рискували, бой сега. Време, толкова много средства са отдели, защото църквата наистина е много голяма, за да я построят. И сега българска държава наистина дали пари, тъй като, за да не я загубим като имот, тъй като и падна покрива и беше оградена и в най-скоро време беше възстановена. И всъщност тази църква, това си е българска територия, тя е българска църква. Ние трябва да се запазим и да се служи на български език. Там имаме български свещеник. В момента сина на отец Чекърк учи в духовната семинария, в най-скоро време ще постъпи в академията, духовната академия. И ще имаме още един български свещеник, да, който ще служи на български език в тази църква. Нищо ни пречи да си каниме всяка седмица, когато има големи празници, не всяка седмица, да каниме българи, български хорове, а има такива, да пият, да, на български. Защото това е една идея и тук всъщност остана нашите поклонници, не само да ние запалят свещи. Самите, не може един Шалапатов или един, както казаха, тук бяха Димитър Шалапатов от Съюза на Тракийците, тук беше генерал Бойджиев и нищо не направих. Какво може да направим? Да отидем да затворим устата на Одринския митрополит? Не! Ние самите трябва да направим такова българско присъствие, българско пеене. Невъзможно да се пее на гръцки, защото тази църква е направена, както и горната Свети Георги, точно за това. Да се пее на български език, да го разбираем български и нашите хора, българите, да разбират този език. И ние за това, така иначе ходим, много повече хора от България посещават Одрин в време на службите. Обаче, в този час, 9:30, 10 часа до 11 часа, нека да помоля аз тези наши българи, пък и с коли, които отиват, да постоим малко, да почетем паметта на тези предци, които и хората, най-вече на нашите войни, около 2000 войни български са убити при превземането на Одрин през 1913 година. Така че нашата идея там да бъдем, всъщност там има погребани доста български офицери. По-късно, когато се възстановяваше църквата, с професор покойния Божидар Димитров, ние имахме намерение там да направим една паметник на всички загинали с изписване на имената, но предпочитаме да няма провокации, това нещо го направихме в Свиленград. Така че, когато се отива към Одрин, може да се отбие Свиленград и наистина да се почти паметта на тези хора. И особено добра идеята ти, когато има хорове, които знаят и могат да пеят църковни песни, да изпеят една, не само свища да запалят. Това е вече ще въздейства и ще никой не може да ги спре. Така, сега искам още да допълня. Всъщност 11 години станаха от откриването на тази църква. 2008 година беше. Е така, на 14 септември мисля, че беше по кръстов ден. И сега вече сме септември месец, тъй като сега датата на освещаването са решили да бъде честено тази 150 годишнина. И така, аз не казах, че от цяло лято, от Велик ден до сега седи една моя изложба на българските християнски селища от църкви от Западна Тракия. И това ще видят тези, които отидат. Така че, нека там, наистина, нека да почетем и ансамбъл на Хасково Тракийското дружество, който още при освещаването на църквата беше със своя ансамбъл при откриването. Сега пак е поканен от консула и вице-консулката да присъстват. Така че и тяхната благодарност ще винаги се отразяват. Ние от Хасково, тракийци от Хасково, сме поели една грижа още от първото кръщение на Георги, този, който сега учи малкия Георги, сина на Мария и на отец Чекърък. Винаги сме помагали за неговия наименен ден, сме давали подаръци и така нататък. Той е израснал пред нашите очи от още 2002 година. Беше, мисля, че 2002 година беше кръщението на Георги в Купел от 1881 година. Така че това накратко нека да кажа, че каня всички, които ще дойдат, нека да посидим малко час, поне час, да послушаме и да се почувства наистина църквата българска среда, с български език, с българско пеене, а не да търсим кусури. Защо така? Защото не може. Не може консула да изкара другите, които са дошли от Гърция, не може свещениците, които не са българи, да пеят на български език, обаче ние ще докараме. Идва и всъщност митрополита от Стара Загора.
Стърговски митрополит идва и пее, той пееше сега всъщност на Велик ден, пееше Стърговски митрополит на български. По-малка част, но нека неговото пеене да бъде повече и накрая да заглушиме гръцкото пеене. Да се пее само на български. Но за това език. Трябва хора. Нали? Трябва ние да сме там, да има една нетърпимост и да нямат смелост да пеят дори и този, който е митрополит на Одрин, Андрианопол, както да се казва. Да, има българското обажение, и той, трябва и той да пее на български, защото и тогава да назначат, ако той не знае, да назначат за Вселенския патриарх, да назначи митрополит българин. Българин, така. Друго писмо имаме от дружеството Димитър Маджаров, Кържали, във връзка с събитията в Аврен и удаването почет. Село Аврен, община Крумовград, ни пишат възпоменателно поклонение на жертвите от 1913 година в местността Мъгленик. След жестоки изтезания, зверски посечени, 42 жени и деца, отвлечени са били 5 септември 13 година от село Манастир Геморджунско, 37 жени и 5 деца, които са съкрили дълго време по села и по гори и при хора непознати, за да бъдат открити, намерени едва 14-та година. А това е като... Всъщност, те още тогава са веднага след събитията, тъй като това сражение става на 5 септември. 5 и 6 септември, 4 септември даже почва в манастир, 5 септември е Съчинли и тази група, нали, тя се дели. Те бягат през Балкан, отиват към Съчинли и после отиват в Доганихсар, където търсят закрила. Там има охрана и така нататък. И те са отделили и всъщност турски башебозуци са ги открили. И тъй като са млади жени, те са ги взели и са ги от село на село са ги водили, насилвали са ги, гаврали с тях. И всъщност проблема идва, защото тогава България само след два месеца реокупира на Ново Тракия и те се страхуват, че ще има възмездие за това. И затова потайно те ги крият. Тъй като ще ги издадат, че са гаврат с тях и ще има възмездие за тяхните действия. Тези башебозуци, тези хулигани, как разбойници, как да го кажеш. Не че цялото българско население, всъщност турско население или мюсюлманско е такова. Крили се ги и всъщност, за да не ги издадат, за да няма последствия наказателно за тях, те февруари, месец, края на януари и началото на февруари ги избиват и тогава се намират в тази област, както вие казахте, в тази местност, до село Аврен. И сега има паметник в село Аврен. И всяка година, в края на септември, тъй като тогава всъщност е първата, нали, първа причина, тогава са заловени и са избити. И затова е станало това събитие. Всъщност, поклонение за тяхната памет. Още едно кратко писанце от Кържали. От госпожа Маргарита Георгиева от Кържали. Тя ни пише, след като е прочела, се запознала с книгата «Беженци и преселенци от Беломорието и Егейска Македония 1961-1945 година». Обръща към нашето предаване, към нас лично, към мен и към вас, в случая, защото вие сте при мен, споделям го с вас, издирва своя дядо, който е бил на административна служба в Беломорието през тези години. Ходила е в военния архив, но в военния архив е получил отговор, че там нямат информация. Тъй като той не е военен, в военния архив, но има логика в това, пазят само на военнослужащите документацията. Тя пише, моят дядо се намира в Беломорието 1941-1944 година като част от административната власт, а не като военен. Бил е кмет. Сега, тук въпросът е да може да установим двете села. Първо е бил в село Бойло Казла, така е записано. Имам снимка, пише госпожа Георгиева, на която пише Бойно Казла. И после по-дълго време е било в село Органджи. Връща се 44-та година, пострадва по политически причини, за което по-късно умира. С какво можем да помогнем на тази наша зрителка, госпожа Маргарита Георгиева от Кържали? Насърчително, похвално е интереса и да го издири. Да. Аз имам само една препоръка, ще дам, защото мисля, че по селата можем да говорим общо, защото за сега трябва да ги локализираме. Но молбата ни е да не съобщи името на дядото. Не, това е чудо, ако не може да откри. И в следващото
ни предаване. Другата неделя ще съм поканил предишният директор на Националния държавен архив, госпожа Божашка, професор Божашка, с която ще я помоля да даде информация, своя съвет, къде в Държавния национален архив, защото административните длъжности, като кметства или управители, учители, те съхраняват не във военния архив, а тук в София, в Държавния архив, просто да ориентира, да каже своето мнение, като познаваща изцяло този архив, като негов ръководител, къде може да се направи справка, но първо трябва да имаме името и аз ще помоля госпожа Георгиева, ако не е и проблем, да изпрати копия от тази снимка, на която пише това село, да се опитаме да... Защото първо снимката ще я покажем и второ, ако го прати оригинала, пък ще я върнем оригинала, ще го заснемем. Може някой зрител да познае, потомци да познае човека, да познае селището и да така да помогнем за локализирането му. Нещо тези села... Обръщам се към теб, понеже ти имаш голямата така, книга за селища. Да, аз съм изследвал, поне в Беломорска Тракия, тук, което между Марица и Место, това са, не са села, в които са живели българи. Това са села, в които са живели турци. Нали? Защото така е най-вероятно, ако са точни имената. Така, но все пак аз мога да потърся и ще видя. Но Органжи е близко до като Ортакчи. Има село Ортакчи тук в Билодогимиржина, което сега се казва Амбросия, на 15-20 км, мисля, че даже 15 км от Гимиржина. Но аз ще проверя и за двете села. Имам възможност да ви някой от, може би, Ексантийско, вече Драмско, насам към Кавала. Да, може да е да. И към Егейска да, Македония. Да, те са също македонски, това пак е Беломорие. Беломорието е чак до Солун. Така че Беломорска България, както е била, ние сме владели тази територия и там също сме администрирали този район. От, така, госпожа Георгиева, ако наслуша, значи в следващото предаване паш ще потихна този въпрос и пред госпожа Божашка, но ако отпрати една снимка, ще я покажем. Ще я покажем пред нашите зрители, някой може да направи контакт и връзка. И последно, то писмо, с което днес ще така запозная съвсем накратко, то е свързано и с темата ни. И получихме меморандум, изпратен от Граждански комитет Западни покрайнини, който е препратен към всички български държавни институции, университети, училища, граждански организации, Българската православна църква, медиите и българската общественост. Призивът е във връзка с годишнината 100 години от Ньойския мирен договор. Меморандумът е изготвен от Граждански комитет Западни покрайнини, подписан от професор Лозан Митев и доктор Валентин Янев. Ще се занимаем с тази тема. Ще стане в началото няколко дума имаме в този сборник. И той е посветен на тази годишнина. И аз така споделям, правя едно признание в анонс. Може би до 2-3 дни ще ми излезе и една голяма обемиста книга, която носи същото име долу Ньой. Там са разгледани всички тези протести. Тази година, уважаеми зрители, аз началото бях споменал още през януари, понеже се навършва 100 години от Ньойския мирен договор. Цялата година ще поднасяме материали, ще напомним и кулминацията ще бъде в годишнината, която е през 27 ноември. Но и след това, разбира се, дано темата не заглъхне, а напротив, стане тема на един дебат, който тече постоянно, стои на вниманието на българската общественост. Сега да преминем, господин Шалапатов, към основната тема. Сега само искам да кажа нещо допълнително за българската независимост. Да, само допълнително, накратко. Те много неща може да говорят. Трябва да има предаване, специално предаване, може би трябва да има, но това е първото предаване и последния момент. Виж колко работи са натрупали. Искам да кажа, че благодарение на този ден, благодарение на това, че България е призната все пак от великите сили като независима държава на началото на 2009 година, всъщност ние си решаваме проблемите и с Османската империя, разплащането, нашите задължения. Русия поема тези задължения, опрощава задълженията на Турция. Всъщност ние трябва да пече в срок от 75 години, трябва да изплащаме тези над 80 милиона швейцарски франки на Турция, на Русия. Така че
и възможно на тази независимост всъщност стават възможност вече за освобождаването по-нататък на Тракия, на Македония, Балканството, да бъдем легитимни с своите договори. Нашата независимост, иначе нямаше как да стане този съюз, нямаше как да стане това освобождаване. Балканския съюз. Балканския съюз не може да се случи. Това ни дава, отваря път. Път нататък в борбата за национално българско обединение, което до някъде се беше осъществило, но после вече поред причини всъщност загубихме. И всъщност има и други неща, които са решили по този начин, тъй като по този примирят с Великите сили от Берлинския договор, ние заедно като протекторат на Османската империя сме задължени да плащаме по-ниски мета на европейски стоки и българската промишленост по-трудно се развива. Това е едно от нещата, да. Вече ние да можем да слагаме мета и така нататък. Това е накратко. Аз ще добавя само още един малък аспект. За нас независимостта не е... промяната не е голяма. Тя не е и малка. Но в голяма степен, за разлика от някои други държави, които едва при получаване на своята независимост се явяват на политическата сцена. Тези, като били бивши колонии, не са съществували като държави, нали, те съвпадат. Да. Докато при нас има един по-дълъг процес. Да. Ние сме васални, но колкото години минават от освобожението, от руско-турската война, толкова тази зависимост намалява. И България успява да отхвърли постепенно и фактически ни пред дина на независимостта сме достигнали почти една независимост, макар и формално да сме се водили васални на султана. Защо? Първо, още при създаването на Търновската конституция, поначало е трябвало да бъде органически устав, да се нарича, не конституция, защото конституция има независими свободни държави. Нашите народни представители тогава налагат да бъде конституция, именно за да покажат, че са независимо. Независимо, че се водят васални, но всъщност са държава. И тя има конституция, няма устав. Второ, създават външно министерство, което значи външна политика. Сключват отношения с няколко държави, с великите сили. Щом сключваш дипломатически, те ги наричат представителите не дипломатически, ами агенти или търговски агенти, но те изпълняват дипломатически функции. Тоест постепенно разчупваме тези вериги на зависимостта и големия удар, големия шамар, така да се каже, е Съединението, което също нарушава обречеността България да бъде разделена, нанася силен удар на васалитета и всъщност показва, че много скоро след извършеното Съединение и след Руско-българската война ще следва да се достигне независимост. Така че празника трябва да се го тачим, защото това е финала на национално-освободителните борби на нашите възраженци. Вече пълна независимост. И България може да проведе своя политика. Така, към сборника. Сборника също е посветен на тези годишни, тези събития. Нека да го проследим, защото времето ни няма да позволи, както сте го бяхте забелязал, но той започва. Няколко думи за сборник. Хубаво е да кажеш. Еми, този сборник сме почнали да го издаваме още от 2001 година, когато беше издаден том първи и беше създаден учреден Тракийски научен филиал в Хасково. И почти на две години, но вече... Да, вече 9-ти, до година 10-ти том ще направим. И всъщност нашата идея, ние се придържаме да изследваме Тракия, българските селища, да подпомагаме посещенията по тези села и всъщност всичко това да го отразяваме, изследванията на нашите учени по темата да отпечатаме, така че през година, през две, понякога с по-големи откъси, вече сме стигнали том 9. Аз получавам много писма от зрители, които подарявам го на всеки зрител, да. Който за първи път гостува. Получавам много запитвания, предполагам, ти също имаш впечатление, дали как се... Какво е търсенето към него? Търсенето голямо. Аз ще кажа за похода и тогава да ви кажа миналата година какво направих, но все пак от дълги години пред колегата, нали аз като отговорен редактор се грижа за съставянето и публикуването на сборника, тук е академик Стоян Райчевски, доктор Павел Павлов от Търново, доцент доктор Граматиков, доктор Красимир Озунова, Таня Марева, директор на
музея в Смолен. Няма важно, че има много автори, които да. Са от така, че цялата са... палитра на да. Българските учени. Ние сме поели всъщност основно хората от региона, които се занимават с потракийските проблематика. Пишат директорите на архивите в Кърджали, най-вече Хаско, Станислав Станилов, директорите на музеите, както така споменах тук, професори, професор Камен Гарена също няколко пъти професор участва. Професор Елдоров е наш. Професор Елдоров, да, също има участие. Сега в този том има и професор Калина Пева, по-късно ще кажем. Посещаваме на 100 години от позорния неочки диктат. Така съм го писал, защото наистина този договор не може да каже, той е направил диктат, защото ние сме нямали никакво право за претенции, за обяснение. Никой не е слушал, когато се е подписал. Само са извикали нашите делегации да подпише този позорен нали, за нас договор. И в памет на Вълчо Малкушев Кукев Капшов стана Иванова Шабанова и Тома Измерлиев, македонски българин от Кукуш. Искам да кажа, че ние във всеки брой, по последните броеве, вкараме и македонската тема. Защото тя е интересна. Тя е неразривно, тя е свързана да. С общия български национален въпрос. Така че това накратко за сборника. Добре, достатъчно беше. Важното, че аз те попитах не случайно, не само за да го представим, защото имахме такава традиция. Ни поканваме нашите зрители, които изпращат материали към нашия сборник. Да. Могат да напишат спомени, архивни документи или снимки за нашето предаване. Имат... комисия ги преглежда и тези, които имат преносен характер, ги публикуваме ще ги публикуваме в сборника в следващия том. Не, ние имаме точно сборника и такъв раздел. Съвременици и потомци разказват. Значи, в самия сборник, така че отворени сме на хора, които седат интересни и хубави материали. Ние ще ги редактираме и ще ги публикуваме в следващия том. Спомени на своите дядовци, бащи, разкази, разказани от тях, записки намерени от тях, документи намерени от тях и снимки, изпращайте ги до нашето предаване, ще ги предоставяме на сборника за публикации. Да. Сега да преминем към първата, така най-атрактивна за мен част, която е най-пряко свързана с Ньойския диктат, казваме, защото Ньойския диктат най-много ощети България много от нейните изконни територии. Тоест, не само тези придобивки, които тя завива по време на войните и възстанови в своето етническо пространство, а това, което беше очертано в границите на българската държава, включително и след Букурешкия мирен договор, след Междусъюзническата война, значи бяха отнети западните покрайнини, Струмица от Македония, Добруджа Южна бе отнета и най-тежката загуба Беломорието, Западна Тракия. И всъщност тази великолепна изложба, няколко думи. Ето, вижте, видите, ще ги покажем в следващото предаване, вече ще ги качим хубаво на файл, да може да ги разгледате. Те могат да се... Няколко думи за... Всъщност, ние губим тогава този Ньойски... За тези... Ньойски драг не отнема най-българските територии. Това, което си показал. Най-българските територии. И Южна Добруджа, макар че и Западни покрайнини, и Струмишко, и Беломорска Тракия. Беломорска Тракия е най-ценната, защото всъщност губи се връзката на България с Беломорието, с света. Да. Там е проблема. И аз затова съм си написал какво остава. Това е българските храмове, Беломорска Тракия, 100 години след Ньойския диктат. Все пак какво остава? Благодарение на това, че Гърция е православна държава, те са запазили нашите храмове и наистина във вида какъв всъщност, са били. Всъщност, аз ще поясна на нашите зрители, понеже не можем в момента да ги покажем. Ще поясна. Пред нашите зрители, ето това е. Те са в цвят. Вид. Това са всички църкви, съхранени, възстановени, български. Димитър Шалапатов е снел в Беломорието и ги помества като първа част от този сборник, някъде около 40 църкви ли са или повече, които са тук снимки. Не съм ги брил, Саша го да получих сборника. Да, точно така, 41 са фотосите, но аз великолепни цветни. Почнахме малко, но аз иска да кажа, че тази година 26-ти нека хората знаят, че Атанас Щерев, доцент Атанас Щерев, доктор Атанас Щерев, организираме заедно с него всяка година поход по стъпките на спасението от Дедея Гач, местността Фере, местността Курбалъка до България, която спасяват над 20 000 души. И всъщност, миналата година аз им подарих 120 души бяха в похода участваха. Бях решил да подарявам на тези, които на 100% участват в самата, защото има някои хора, които са
и по-възрастни и така нататък. Но накрая, като помислях, викам, какво са виновни хората, които не могат да вървят, да издържат на това напрежение, на всички им подарих, подарих по един сборник. Те останаха много доволни с посещение и така нататък. И се надявам да са останали много доволни, така че основно, сборник не основно, го подарявам точно на хора, които се интересуват от тракийската проблематика, хора, които са патриоти и нека да четат и да разберат каква е била нашата история и ние да продължаваме да запазваме паметта за Тракия, за Македония, са нашите българи, за да има България. Всъщност да имаме, нямаме ли памет, нямаме ли история, няма да има и България. Така че в това отношение тази година тези, които дойдат, пак ще получат сборник. Разбира се, условието ще остават тези, които си пътуват, които проходят. И изминат пеш, не с колите си. Да, не с колите си. Надявам се да бъдат повечето и повече всички. Така че ще, още сега в събота, четвъртък, петък и събота, този сборник ще отиде до над 100 човека ще отиде. Така, че... Следващия материал няма да те карам да го представиш. Това е... той материал е вашия материал на академик Ръчевски. Нека да кажа всъщност какво е направил господин Ръчевски. Той е направил и издирал е всъщност събранията, протестните събрания на хората от Ксанти, на Димотика, Софлу, Дидеягач. Резолюциите, които са направили, които са взели решение да протестират за... като са разбрали, че Тракия се дава на съюзнически сили. И всъщност, ние още тогава в Дидеягач имаме над 20-25 хиляди души. Толкова българи живеят в този град. Доктор Поп Киров... От тяхно име се праща. Да. Той всъщност говори, кмета на града говори на този митинг и от него име. Всъщност, тук аз срещам имената в цяла така на наши интелектуалци, които са подписали тази резолюция. Аз това очаквах да чуя, познаваш някои от тези имена? Да, познавам. Например, един, всъщност, Яни Иванов, участник в един днеско правителство остане. Той е баща на бил е тогава управител в Софлу, околийски управител на генерал Янев от Хаско, а всъщност него е бащата на, или дялото на генерал Янев, или Яни Иванов, е бил един от поборници за църковна независимост. Иван Безерганов, един от богатите на четените хора, които са прогонили още 1868 година, още преди езархията да бъде учредена, са прогонили гръцкия митрополит от църквата в Финиджия. Всъщност, има и други имена, които човекът ги прочете, ги познава. Още тогава ми се направи впечатление, че той е някъде на второ или на трето място в тази резолюция, която вие сте издирали, че са подписали за, против този отнемането на Беломорска Тракия от България. Сега другия материал, следващия материал е също доста интересен, на Калина Пеева. Тракийския въпрос в дипломатически отношения след Ньойския договор. Значи, нека да кажа, всъщност... Аз само това... ще ги представим, няма не, да ги... Не, ще кажа няколко думи. Много дипломатични въпроси между нашето правителство, нашия външен министър, са се водили там с комисии, които се заседат с турците. Има различни варианти. Има най-напред Северския договор. Северна конференция. Не, като конференция. После има Генуазка конференция. И накрая Лозанската конференция. Всъщност, на тези неща, обаче, нито е едно от тези предложения не е изгонно на България. Всъщност, турците, благодарение на това, че се тръгват на война с гърците, отнемат, нанасят победа на гръцката войска в Мала Азия и всъщност вече те поставят в един момент играят сериозно на карта, докато България не не допущат всъщност и не ни приемат на сериозно нашите искане за излизане на Бяло море. Въобще тракийския въпрос почти... Единствено условието, което ние сме могли да постигнем от тая цялата работа, предложението на гърци, предложението не на гърците, ами на турците, е да се демилитаризира една зона 30 км от едната страна и от другата страна на Марица и всъщност ние да построим пристанище в Дидеягач, което всъщност нашето правителство отказва, тъй като не може да строим да инвестираме в чужда територия. Има спор. Значи, член 47 на... 48. 48 на... От Ньойски договор. Ньойски договор казва, България има право за икономически излъз е казано, който въпрос трябва да се уреди с Гърция. Да. С нея.
Но след войната този въпрос не се урежда, защото почва един велик спор. Започва да стесняват още възможностите. Казват, какво ще бъде това? Ивица земя, която стига до пристанището Българска, гърците настояват това да бъде само право да преминават. Но тогава нашите приятелите казват, какви права имаме ние и на територия, която няма да ми пряка връзка с нея, а само ще можем да преминаваме. Утре могат да кажат, вие не можете да преминаваме, защото територията не е ваша. И всъщност нашето правителство решава да оставя отворен въпроса, за да имаме по-късно повод и причина да търсим този израз на Бяло море с много по-благородни условия за нас като българи. Както се получва 41-а година, но пък и на второ неприятно. Не сме спечелили войната, за съжаление. Тогава не сме заставили на правилната позиция. Пък трудно. Гърци имат по-добър нюх и те са застанали наистина на правилната позиция. Те печеливши са тяхни приятели. Това е много важно. Те са изходни тяхни приятели. Те са тяхни приятели отпреди това още. Особено англичаните, защото повода от това идва, защото ние сме били англичаните на Придойран, 40 000 убити дават англичаните. И това е причината, основната причина, да има такива крути мерки срещу България. Колегата доктор Озунова от... Тя също свързано. Тракийската революционна организация и нейната дейност в Беломорието през периода 19-28 година. Това също следствие на Ньойския договор, чети, които от началото се образува БТРО, което е българо-турска революционна организация. Може би това трябва да звучи странно, но за нашите зрители да поясни. Но то може би в друг предаване трябва да може да говори. Да, специално когато има Фауд Бей и Танио Николов, нали са в общи дружини. Българо-турски срещу Гърция. Проблемът е, че Западна Тракия да не премине към Гърция, може да бъде автономна, както говорим за автономна Македония. Като втора автономия, където има българите с равни права. И тъй като турците ще подкрепят, те предпочитат да са към България, колкото към Гърция. В крайна случай тази територия, турците дори са били съгласни да мине към България. Ако не може автономия да бъде към България, но накрая не подкрепят на Лозанската конференция, не подкрепят, защото те получават Източна Тракия, получават се Мала Азия, получават се част от островите и така ние оставаме с пръсвостта. Какъв парадокс? Първоначално са изгонени от Източна Тракия, значи турците, Гърция взима Източна Тракия, готви са международно, има такъв вариант, такова виждане, да бъде създадена от Източна Тракия и част от Западна Цариградска държава, независима международна. Да, независима държава. Това също е идея, обаче неосъществима. Когато Тетюрк се налага и вече успява да изтласка Гърция, тя пада. И може би, заради това, че имаме голямо население, то е християнско, което е с гъркоманско, българско и гръцко, което трябва да бъде настанено и затова всъщност Турция и съгласява Беломорска Тракия да остане в рамките на Турция, на Гърция. Можем да пропуснем някои от другите, да не стигне времето, но за село Дервен, понеже е твоя статия, кратка история на славното село. Защо го си го нарекал славно? Дервен. Защото това село дълги години, то е още през 1633 година този турския пътешественик, в момента ми излезе от главата неговото име. Един от пътешественици, големите пътешественици. Да, пътешественици. Още тогава го регистрира като голямо българско село, което независимо село. Има ли се право на оръжие, защото той е бил дервенджийско село. Значи дервенджии са тези, които пазят проповедите. Пазят проповедите. И всъщност от тогава този... И той се продължава... Там има също преселници от Македония. Виж колко е интересно, че физична Тракия... Да, от Македония има преселници, съм го отразил. Той, ако имаше време, аз може би трябваше да прочета и имената и така нататък, но тъй като предаваме... Ами ни специално за сборник. Дервент ще направим едно. Да, може да направи с Дервент, наистина да се прочитат имената, цялата история на селото. Но селото е било богато. Тя е така... Картина цялостна давана. Всъщност, нека да не говорим толкова за селото, защото причината за това, тъй като... Има мисълта ми беше, че това село заслужава да се отделно предаване. Но тъй като... Това е принципа, по който и другите села се развиват. Следствие на този Ньойски диктат, голяма част от българско население е било 23-та година заточено по островите и в Тесалия и Лариса. И именно даваме възможност сега тук да покажем... Това е следващото на... Да, село Дервен, на Калина Червеник от Хасковския архив.
нейния материал, изследванията, запазените от архива на този Петко Кидиков, тя е извела. И всъщност какво намираме тук, в този материал? По славяни тракийци ние намираме какво нещо са загубили, когато тя ги заточават. Без да им ги предупредят, те ги събират и за няколко часа ги качват на корабите и ги заточават. Тези, които са останали в Дервен, има на голяма част са избягали още 20-та година в България. Това е 23-та година, февруари месец, те бягат и сега искам да кажа какво са загубили. 25 000 глави овци и козе, 2000 глави биволи и волове, коне и кобили 120 на брой. Ето нещо интересно, което голяма част от нашите зрители не знаят, но селото било Камиласко. 250 камили е имало това село. Камилата е била транспорта. Тези железници ги правили благодарение на тях. Всъщност търговията ставала с тях. И до първата световна война са ползвани. Да, в България, в Габрово и така нататък. Това поломода да са ги карали до тук. Така че 350 магарата, свине 300, домашни птици 5000 и така нататък. Ограбени къщи 400. Това всичко хората са го написали в архива, го показваме. Какво са загубили това население? Ние защото сме говорили и ще говорим пак за отвличането на българите от Беломорието по гръцките острови. Колко именно, са загинали. Не, точно това е. Тук се намесна за да един парадокс, като че ли едно или малко известен факт. Първо не е известен този факт за отвличането по Беломорието. Знаем каква голяма драма е, колко малко са се завърнали, но същата драма са преживяли и добруджанските българи малко по-рано преди това. Преди няколко дена бях в Добруджа, в село Житен. Има един огромен паметник на отвлечените българи от румънските власти в Молдова. И всъщност там около 20 000 души не се връщат от отвлечените. Загиват в лагери, в унизителен тежък труд от студ и глад. Това става след по време на Първата световна война, когато окупира. Тоест тези български съдби и трагедии не са една и две. Както имаме в Беломорието, го имаме и в Добруджа. Само да кажа, нали, да не останат зрители, че и влияч ли би пътешественика и писал така. Някои пътешественика губи. Всъщност 1500 човека са били отвлечени. Тогава загиват над 50 души. Е, тук са дадени имената. Това е за село Дервен. Тук имаме статия на, няма да влизаме подробности, на нашия професор, почетен професор, заслужен професор в УНСС, професор Георги Янко, който написал статия за добродетели тракийските българи. Да само го отразиме. По-набързо така аз ще гледам да видим, защото има и тук интересни материали. Виолета Костова написала един материал. Имаме зрител, разбрах. 5 минути. Виолета Костова написала един материал за мирната конференция в Париж, който е предложен с много хубави снимки. Ние може би пропуснахме се да спреказахме, не пуснахме зрителите. Изпишете, ако няма някой. Той няма. Няма и време. Значи снимките, тук може би ще трябва друг път да се покажат тези снимки, които са в мирната конференция. Я поговорим малко с времето, което ни остава за тази конференция, за тези снимки. Аз специално поех ангажимент и ти поемаш да ми ги препратиш на флашка, да можеш да ги покажем в едно специално предаване. Или всъщност нашите, имаме все пак някакви надежди след Втората световна война да получим поне Беломорска Тракия. И всъщност воеводът Димитър Маджаров е определен. Ламбе Данилов, бащата на нашия голям артист Стефан Данилов и Никола Спиров са определени да бъдат в делегацията, която ще иска, заедно с Съветския съюз тогава също да ни помогнат, да ни върнат Беломорска Тракия. И това са наши митинги след 46-та година, когато и тези снимки са тогава от архивите. Интересен за мен е този материал, малко разработен. Руските емигранти в подкрепа на тракийските беженци. Еми да, всъщност тя понеже съдбата е една, когато 20-та година беженците от Тракия идват в България, тези емигранти събират средства и помагат за настаняването и те както общината. Но аз искам тук в Хаско на тракийските беженци от Беломорието, а не само от Беломорието, и от Македония и от други места, но искам да покажа тук един материал
на Пенка Генева, за какво беше толкова, аз го имах още от преди година. По-накратко, за да мога още един искам да. Добре. Тук и на Румен Лов има интересен материал. Не, за Генева, но за може Пенка. Би друг път, че говоря, Пенка Генева, нека да кажа. Всъщност, момент, само ще го намеря. Това е за... Той има друг интересен на Стана Иванов Шаман. Страхотни материали, има спомени на тези хора, тракийци. Може би те бяха най-интересните, но може би друг път... Поне си го правил, си го харесваш. Да? Не, не само да го харесвам. Това е, исторически е добре, но... Така е, вярно е, вярно е. Е сега за Пенка Генева. Аз съм българин. Животът на Вълчо Малкукев Капшов. И всъщност историята, и какво ме тройна в премен това нещо. Значи това нейният прадядо, който от село Янър на 4 години става серак и всъщност взима го един албанец от Султанки, усеща Марица. Янорен е от дясния бряг, а от лява е Султанки и той го отглежда. И какво знае, че е българин? Почти не знае български, обаче знае, че трябва да се ожени за българка. И в съседното село и Бриктипе е било българско село, което дори нашите изследователи Разбойников го пише албанско. Но аз го знам още от един друг факт за една легенда за село Тахтаджик, че е създадено от българи от село и Бриктипе. Значи, може би, те са албанизирали по-малко. И всъщност, оттам тръгна тази история и той запазва българщината, намира българка от съседното българско село и Бриктипе. И всъщност, неговата дъщеря накрая, или внучка на този, не всъщност дъщеря, но са жени на Вълчо Капшов, са жени за племенника на капитан Петко Вода, Кирко Каракирков. Това е интересно, че едно село, което нали, някои от наши историци не знаят, че е българско, но това е, че е доказателството. Тук е доказателство от хората, и че там живеят българи. Още тая западна връзка, имаш един Тома Измерлиев Хасковецът, родом в Кукуш. Как? Да, еми много са материали. Да. Ами, Тома Измерлиев, това е брата на Христо Смирнински. Ще завършим с някой. Той идва Хаско като журналист, издават вестници, утре на поща и така нататък. И той се жени в Хаско, живее около 10 години в Хаско и накрая се налага да се преместят. И малко след като се премества към 35-та година, мисля, че в София, той почива. Всъщност, подробно написа нашия изследовател Хасковски Йордан Нанчев, литературен критик и литературен историк на Хаско, пише този материал. Уверявам авторите, защото ние не можахме, част от статиите не можахме да споменем. Аз поемам отговорността или с теб, или по-нататък, ще видим. Може би едно по-подробна част от материалите по-отделно. Мисля, че специално Румен Иванов е интересно да го поканите за... Румен Иванов да говори за българите мухлядяни в Източна Тракия, темата и другите. Всички автори са поканени и всеки от зрителите... Най-добре е така. Зрителите, които имат интерес към някоя тема, са също добре дошли. Моят ангажимент е, моята молба към тебе е да уверим нашите зрители, че във всички материали, които те изпратят стойностно, ще намерят място в том 10. Всеки материал, който носи нещо ново, нещо интересно... И с това искам да благодарим на Димитър Шалапатов за този изчерпателен разказ и за ентусиазма, и за възторга, с който говориш, и с патоса. И на вас, уважаеми зрители, благодаря, че бяхме заедно. Ще се видим отново следващата неделя, пак в 15 часа. А до тогава останете с предаването на Национална телевизия СКАТ. И още веднъж да се почетем с националния празник за българската независимост.